За пореден път граждански организации свикват протестен митинг на площад Народно събрание. Днешният протест е насрочен до 14 часа. Организаторите му обявиха, че преди това ще изразят подкрепа на полицаите, които се събират в 11 часа в Българската на Министерството на вътрешните работи в София. Подаването на доставките на природен газ от Русия за Европейския съюз през Украина ще бъде обсъдено с Москва между премиерите на Русия, Украина, Владимир Путин и Юлия Тимошенко.